24 юни 2024 година. Отплаваме от Аркутино в посока Ватарохи. Много дълъг преход днеска, но до там ни стигнаха амбициите. Решихме да се помотаме днеска повечко из Аркутино. Иначе времето е много курортно, много слаб североизточен бриз, може би 2-3 метра в секунда. Има някакви остатъчни вълни от нещо, което е работило навътре в морето. Добър ден! Hello.